официална церемония и военен ритуал по предаване на флага на щабния елемент беше отбелязана първата годишнина от съществуването му на българска територия. Вижте какво се случи. Приемам представителното знаме на щабния елемент за интегриране на силите на НАТО в Република България и обещавам да го пазя чисто и неопетнено. Този акт е поредното ярко доказателство за ценностният избор, който страната ни направи. Да бъдем активен и достоен член на Алианса. Този избор, цивилизационен за нас, е правилен и той гарантира демократичното развитие, човешките права и свободи и сигурността на всички и всеки в България. За една година щабният елемент е вече укомплектован и в него работят около 40 военнослужащи от Албания, България, Великобритания, Германия, Гърция, Полша, Румъния, Съединените американски щати, Турция и Унгария. Щабният елемент превърна в реалност усилията на страните членки на НАТО да демонстрират солидарност, единство и обединяване в силите и в името на общата ни сигурност. През тази една година ние доказахме, че можем да работим заедно в името на сигурността на България, в името на сигурността на 28 държави членки на НАТО и в защитата на нашата обща ценностна система. Щабните елементи за интегриране на силите на НАТО са конкретно проявление на една от основните мисии и задачи на Алианса – да закрие и защитава населението и териториите на държавите членки срещу евентуални терористични заплахи. Заплахите, пред които са изправени нашите народи, се променят и отговора, който можем да дадем на тези заплахи, следва да се адаптира в съответствие с тези промени. Интересен факт е, че българският щабен елемент е първия със свой представителен флаг. На него първо беше връчен такъв, другите нямат все още. Военният телевизионен канал направи специален филм за първата годишнина от създаването на щабния елемент у нас. Може да го гледате в неделя от 18:30 часа.